Здравейте, красиви хора! Вече е края на януари, а февруари месец много хора от цял свят и по-точно много българи от цял свят правят един много специален хранителен режим, който има изключително благотворно въздействие върху нашето здраве. Ако не сте чували за житният режим, то останете с мен до края на видеото, защото ви обещавам, че ще ви бъде много интересно и много полезно. Днес ще научите още един много лесен начин как може да подобрите своето здраве в дългосрочен план. Искрено се надявам, че сте от онези българи, които вече многократно са практикували житният режим през месец февруари и сте се убедили лично от лечебното въздействие върху вашето тяло след него. Ако за първи път чувате за житният режим, искам да ви кажа, че това е режим, който е оставен за нас от нашия учител Петър Дънов. Идеята на житният режим е не просто да свалите някакви килограми, а да си дадете време на вашето тяло, в което физически да се изчисти и да се обнови, да се подготви за новия живот, който настъпва през пролетта. Не искам да ви давам по-подробна информация за житният режим. Вие можете да проучите в интернет кога точно се прави и как се прави, но идеята е основно 10 дни се храните само с кълнове от жито или жито, което е накиснато във вода. Вие ще изберете това, което усещате, че би било по-полезно за вас и по-вкусно, разбира се. 10 дни се храните само с жито, ябълки и орехи. Не изглежда толкова страшно, нито толкова невъзможно. Аз лично го практикувам всяка година, вече може би над 10 години. Много лесно е, когато сте го правили няколко пъти, но първият път най-трудни ще бъдат вашите първите дни, защото вие буквално карате тялото си да прави съвсем нови различни неща, изкарвате го от зоната му на комфорт и това за мен е един изключително добър тест на вашата воля. Добре е, когато правите житният режим, е да си кажете защо го правите. Можете да си пожелаете нещо или да си наречете нещо или да възнамерите нещо. Идеята е да използвате това време, да подсилите вашата воля, вашата вяра и вашата сила, за да постигнете желаното или да предизвикат нещата така, че да се случат както да бъдат най-добре за вас. Учителят Петър Дънов казва, че най-добрата храна за човека или най-благоприятната и благотворна храна за човешкия организъм е именно житото. Но за съжаление в днешно време ние консумираме житото във вид на брашно и по-скоро във вид на всякакви неща, вкусни, от вкусни по-вкусни, които са приготвени от брашно. В това няма нищо лошо, разбира се, ако искате просто да си похапнете нещо вкусно, но в самото брашно и във всичките хлебни изделия, които познаваме, няма никакви полезни съставки или ползите за нашето тяло чак са минимални. Според учителя Петър Дънов, смилането на брашното е човешко изобретение и бъдещите култури няма да консумират житото по този начин, а за тях това ще бъде абсолютно неефективно и безсмислено. Най-добре е житното зърно да се приема в неговият чист, жив вид. Това става най-добре, когато се покълва. Има изключително много лесни рецепти с покълнали житни зърна. Аз ще ви покажа по-късно във видеото и моя рецепта, която ви гарантирам, че ако консумирате 3 пъти в седмицата, значително ще подобрите вашето здраве. А за какво толкова е полезно житото ли? Ами за какво ли не е полезно? Преди всичко то е изключително лечебно, защото има вълшебното свойство да изчиства нашия организъм от всякакви токсини.
Освен това, то укрепва нашата нервна система, усилва нашия имунитет, подобрява нашата храносмилателна система, а също така и регулира нашата сърдечно-съдова система. За какво ще е полезно житото? Разберете от материала, който съм ви подготвила. Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям, е с препоръчителен характер и не е медицински съвет. Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Пшеничните кълнове са богати на живи ензими и хранителни вещества, които се усвояват много бързо и лесно. Ежедневната им употреба нормализира сърдечно-съдовата система и метаболизма и спомага за засилването на нашата имунна система. Те са полезни за организма ни, тъй като се извършва общо оздравяване на цялото ни тяло, заради изключителните си широкоспектърни лечебни свойства. Благодарение на тях, пшеничните кълнове са полезни за всички нас, дори и за нашите деца. В тях откриваме в преобладаващи количества фолиева киселина, токоферол, познат като витамин Е, витамин С, тиамин и много други. Сред минералите преобладават фосфор, магнезий, желязо, калций, селен и още много други, които няма да изброявам, защото няма да запомните, а и не е нужно. Днес ще ви разкажа само за тиамина и селена. Тиамина е познатият ни витамин В1, който ни помага при проблеми с зрението, за лечение на афти, за поддържане на положителна психическа нагласа, за повишаване на способностите ни за учене, а също така за увеличаване на нашата енергия и за подобряване на нашата психическа устойчивост. Освен това, витамин В1 укрепва и засилва нашата памет. Така че, ако искате да помните по-добре, със сигурност ще трябва да си погрижите да си похапвате житни кълнове редовно. Селена е основен минерал за човешкото тяло, който натурално се намира в сурови овесни ядки, риба, зърнени храни и яйцата. Този минерал е отговорен за здравето на нашето сърце и има силно противовъзпалително въздействие. Селена е важен минерал за здравето на щитовидната жлеза. Той има важна роля при облегчаване и лечение на астма и други белодробни заболявания. От всичко, което току-що научихте, най-важното е да запомните, че пшеничните кълнове са лечебни и е хубаво да ги добавите в ежедневното си меню, ако наистина сте загрижени за здравето си. Лесно ще ги откриете и още по-лесно ще се научите да си ги приготвяте вкъщи. Пшеничните кълнове наистина са вълшебни. Те не само ще подсилят организма ви и ще ви помогнат за изчистването му от токсините, а и ще ви осигурят една добра защита от всякакви известни, реални и нереални вируси и бактерии. Въпрос на избор е. Просто ти го напомням. След като научихте толкова много за пшеничното зърно, надявам се поне да имате любопитството и поне мъничка мотивация да опитате кълновите от жито. Изобщо не се подготвят. Много е лесно да си ги приготвите вкъщи, а и може да откриете житото навсякъде, във всеки един хранителен магазин, дори в големите супермаркети. Аз лично ви препоръчвам да си купите лимец вместо жито. Някакси лимец е по-нежен, а и много вкусен. Може да си приготвите кълновете много лесно, като ги накиснете за 8 часа и поставите да покълват за около 2-3 дена на стайна температура, на светло и на тъмно, няма никакво значение. Важно е да ги поставите по начин, по който да ви бъде удобен, да ги промивате сутрин и вечер. Достатъчно е кълновете да станат около 1 см, най-много 1,5 см. На мен лично ми харесват, когато са малко по-малко от 1 см. Най-лесният вариант е просто да си вземете чаша кълнове, да ги уместите с любимият ви мед и канела и да си ги похапвате като следобедна закуска. Само в една мъничка чаша от покълнали житни зрънца се съдържат достатъчно хранителни вещества, за да оцелеете цял ден. Много ми харесва как Петър Дънов се изразява за пшеничното зърно. Според него то съдържа най-могъщите и благоприятни сили за човешкия организъм и то е емблема на човешката душа. Ето защо пшеничното зърно си заслужава моето внимание и аз реших да направя видео и за него, а и той отдава
стане част от моето меню. Надявам се и след всичко, което ще разберете днес, да бъде част от вашето меню, защото в крайна сметка е да практикувате това, което ви показвам като знания и ви давам като информация, а не просто да си остане там някъде в пространството и вие просто да си останете с идеята, че ще го опитате някой път. Ако искате наистина да промените нещо в тялото си, в живота си, ако щете, хубаво е да започнете да правите промените веднага, а не да отлагате, защото отлагането е загуба на време, а времето е вашия живот. Тоест всеки път, когато отлагате, вие губите част от живота си и то част от съществената част на живота си. Чували ли сте за маслото от пшеничен зародиш? Убедена съм, че сте го виждали в аптеката, а то се прави точно от покълнали живи зранца. Не знам колко са качествени маслата в нашата търговска мрежа и много бих била щастлива, ако можем или знаем ние сами как да се приготвяме студено пресовано масло от пшенични кълнове. Мисля, че това ще бъде най-якото нещо, което всяка дама може да подари на себе си и на своята кожа. Маслото от пшеничен зародиш е известно с това, че помага на кожата по-бързо да се регенерира, а също така изчиства от всякакви несъвършенства и заравнява тена. Пишете ми в коментарите дали е така, дали вие го ползвате. Аз лично го ползвам като базово масло понякога и наистина съм много доволна от неговите свойства. А сега вижте моята много лесна, много проста и за мен много вкусна рецепта, която може да си приготвите много лесно като следобедна закуска, а защо и не и за закуска, която е изключително хранителна, изключително полезна и ви обещавам, че ако вие консумирате в дългосрочен план 2-3 пъти в седмицата, сами ще видите подобрението във вашата храносмилателна система, във вашето емоционално състояние и вашата кожа. И ето как изглеждат кълновете от Лимец. Те са около 1 см. Много голяма част от тях нямат 1 см, но така или иначе е невъзможно да покълнат заедно в еднаква степен. Важното е все пак да са покълнали. Имаме си кълнове, имаме си около 2-3 лъжички мед, по възможност домашен. Имаме си очи и остава от банан, всъщност очи от банан, и днес ще направим това хубаво слънце от банан, кълнове от лимец и мед в вкусна следобедна закуска или закуска. Рецептата не е нищо сложно, просто трябва да смесите абсолютно всички съставки, банана, житните кълнове и меда и да пасирате много добре. Голямо готвене, голяма философия. Знаете, че обичам рецептите да са прости, лесни и най-важното полезни само за вашето тяло, а не просто вкусни. И това, което ще получите накрая е една каша или едно пюре, което може да консумирате и когато нямате много време. А също така може да предложите и на вашите деца. Аз лично обичам да добавям и малко канела. Това е. Надявам се да ви допадне и виждате, че изобщо не е трудно да се храните здравословно, когато знаете какво правите. Убедена съм, че ви изненадах. Не знаехте, че с толкова малко продукти може да приготвите нещо толкова полезно и то толкова бързо. И то не само е полезно и бързо, но е много хранително. Надявам се всичко, което разбрахте до тук, всичко, което научихте, наистина да ви мотивира и още днес или утре да отидете до най-близкия хранителен магазин, да си купите пакетче лимец или жито. Според вас, според мен лимец е малко по-нежен като вкус, но ви може да опитате и двата варианта и да видите кой ви допада най-много добре, а кой ви допада най-добре. И да опитате моята рецепта, а също така ще се радвам, ако ми оставите в коментарите какво мислите за нея, дали ви допадна вкуса или
вие сте си измислили някаква рецепта, която сторила по-вкусна и по-добра от моята. Каквото и да е, пишете ми, може и да ме посъветвате как мога да подобря моята рецепта или пък да ми дадете някоя нова, но искам да бъде отново толкова проста, лесна и вкусна. В крайна сметка, идеята на моя канал е да ви покаже, че да се грижите за себе си не изисква някакви огромни, колосални усилия. Също така не е нужно да минавате от 9 планини в 10, за да си намерите който и да е от продуктите, които ви показвам тук. Всичко, което можете, всичко, което виждате тук, може да го намерите в магазините около вас и са на изключително достъпна цена. Така че, ако до сега сте имали оправдание, че нямате време или че нямате пари или че не знаете, сега знаете, виждате, че не отнема много време, казвам ви, че не отнема и много средства, така че въпрос на желание и по-скоро на мотивация е да използвате всичко, което научихте току-що, за да подкрепите себе си, за да усилите грижата си към себе си и подобрите вашето здраве. Напомням ви, че вашето здраве всъщност е ваша отговорност и никой друг не може да се погрижи за вас толкова добре, колкото вие можете да го направите. Вие може да знаете най-добрите продукти, но в крайна сметка, ако не ги използвате, ви просто си оставате с знанието за тях. Така че, моля ви, погрижете се за себе си, проявете любов към себе си, защото ние всички имаме нужда от вас. Ние всички имаме нужда от теб. Но имаме нужда от твоята по-светла, по-красива, по-радостна версия, защото така заедно ще правим света още по-добро място за всички ни. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, моля споделете с приятели, на които смятате, че ще им бъде наистина полезно. И не забравяйте да се абонирате, ако все още не сте го направили, защото така ще бъдете винаги информирани за най-последните ми видеа, в които ви обещавам, че ще има много полезна информация, която ще ви помогне да бъдете още по-здрави, още по-красиви и още по-щастливи. Обичкам ви! Благодаря ви! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.